Леглата за COVID-болните са на привършване. Поставихме рекорд по брой на заразени и починали от началото на пандемията. Ще се стигне ли до пълен локдаун? Родителите на малките ученици ще решават дали от другата седмица децата им да учат присъствено и да се тестват два пъти седмично или да останат онлайн. Мащабна акция на Европол срещу така наречения Darknet. Тъмната мрежа за незаконна търговия завърши с 150 арестувани, сред които и един българин. Това е късната емисия по света и у нас. Добър вечер! Най-голям брой заразени, почти 6000 и починали 243 от COVID хора от началото на епидемията у нас. Ситуацията в болниците е изключително сложна. Хоспитализираните вече надминаха 7000. Пълно затваряне, така наречения локдаун в държавата, ще се наложи при изчерпване на реанимационните COVID легла. Това каза днес президентът Радев, който се срещна с спешните медици. Едно свободно реанимационно легло имаше тази сутрин в Александровска болница. В болницата в Ловеч всички 6 интензивни места са заети. Именно невъзможността да се лекуват пациенти в тежко състояние ще наложи принудително да се въведе локдаун. Там, където пише интензивно отделение, брой места в интензивните отделения свети червено и вече в много от болниците надписа е няма свободни легла. Ако се стигне до изчерпване на тези реанимационни легла, какво да правим? Да оставим хората да измират? Това ли трябва да направим? Според здравните власти, съгласно заложените критерии в националния COVID план, вече трябваше да сме в локдаун, т.е. да са наложени мерки за пълно спиране на стопанската дейност и обществения живот. Ние знаем, че целият капацитет на болниците вече, като цялост капацитета на болниците, е близо до изчерпване и резервите за това да се разкриват още 10 легла вече не са толкова големи. Доктор Колева е кардиолог, но повече от година работи в COVID-отделение. Разказва ни как, за да не връщат хора, слагат допълнителни кушетки в стаите. Нашето отделение, както и всички останали в болницата, вече са запълнени. Броят на регистрираните заразени само този месец е над 75 000. Това означава, че тепърва хората с нужда от болнично лечение ще се увеличават драстично. И сега здравната система вече изглежда претоварена. В момента ситуацията е изключително тежка, тъй като броят на новозаразените главоломно се увеличава и приемането на нови пациенти е изключително затруднено и се превръща в едно истинско изпитание, както за тях, така и за нас. Във Военно-медицинска академия преструктурират 6 клиники в COVID-зони. В ИСУЛ също се готвят за вълна от пациенти и преобразуват отделения. При предишната вълна в началото на април са били заети рекордният брой от 813 реанимационни легла. Сега, само за седмица, скочихме от 500 на 600 заети легла и очакванията са този процес да се ускори. От събота до днес почти 3000 пациенти са настанени в болница. Да видим сега как точно ще става тестването на учениците от 1 до 4 клас, които се връщат в училище през следващата седмица. Поне такъв е плана. Те ще трябва да правят така наречените щадящи тестове, при които не се изисква медицински екип да взема пробата. Децата, които са преболедували или пък са вакцинирани, ще показват само зеления си сертификат. Всички родители ще имат избор дали детето да учи присъствено и с тестове или ще го оставят вкъщи на онлайн обучение. Още следващия понеделник учениците от 1 до 4 клас ще имат първи час тестване. И така всеки понеделник и четвъртък. Страховете около това министърът на образованието нарече ирационални. Това са тестове, които се използват в Германия, в Австрия, в други страни. Тестовете няма да са задължителни за нито едно дете.
или децата са в училище и се тестват, или са в къщи. А за около 4% от учениците тест изобщо няма да се изисква, защото имат зелен сертификат. Ако този начин проработи, министърът прогнозира връщане и на по-големите ученици. Извън най-шумния разговор обаче остават университетите, на които беше дадена свобода да избират. Някои от тях въведоха зелен сертификат. Други избраха да останат затворени и да разчитат на онлайн обучение. Към втори Денков отправи въпрос. Кога ще бъдат отворени университетите с зелените сертификати, защото това е правилният начин там? Едно проучване на преподавател сред студенти показва, че от 40 души, 36 смятат, че лекциите пред екрана вредят на зрението им и водят до главоболие. Също толкова са чували с прекъсване гласа на преподавателя или изобщо не са го чули. А почти половината признават друго. Те си признават, че им се случва да се вижда, че са там в системата, но всъщност ги няма. Често и когато ние задаваме въпроси поименно към хората, те не отговарят, което значи, че ги няма. Людмила Кирилова е поместила изследването си в книга, а въпросът, който поставя в нея, не е за и против онлайн обучението, а как. Отдавна преподаването във всяка една от сферите му не е само форма на изливане на материал. Едностранчивото наливане от страна на преподавателя към обучаемия доказано не работи. А от психологична гледна точка, при включването присъствено онлайн и обратно не е в полза нито на най-малките ученици, нито на най-големите студенти. Защото във всички случаи представата им какво е учене и какво е социален живот се губи. А на среща с представители на фармацевтичния бранш, президентът Радев заяви, че българите трябва да имат надежден достъп до лекарства, особено в условията на пандемия. Вчера стана ясно, че Българският фармацевтичен съюз е завел колективен иск срещу Народното събрание и Министерския съвет заради дискриминационно отношение към тях от държавата по време на пандемията. Фармацевтите настояват за възнаграждение на първа линия поне за месец декември в размер на 10 лева за всяка безплатна рецепта за лечение на COVID. За 2022 година пък искат в бюджета да бъдат заложени 14 милиона, за да може да получават вече не 2, а 4 лева за всички безплатни рецепти от касата. Сега към пореден случай. Общо практикуващ лекар от София е обвинен за издаване на вакцинационни сертификати с невярно съдържание. Доктор Росен Бенчев е заснет как срещу 110 лева издава сертификат, без обаче да постави ваксината на пациент. По наша информация, сега документите с невярно съдържание се продават за 700 лева, а в момента има над 15 такива разследвания. Доктор Бенчев дълги години работил в едно от ДКЦ-тата в столичния квартал Люлин. След като започнал разследването за издаването на вакцинационни сертификати с невярно съдържание, се преместил да работи в друго ДКЦ в квартала. Намираме го в новия му кабинет. Доктор Бенчев, да. Здравейте. Здравейте. Подигнали са ви обвинения за това, че продавате сертификати за вакцинация? Никой нищо не е подигнал. Как от прокуратурата съобщиха, че имате повдигнато обвинение? Не е повдигнато нищо. Как така да не е повдигнато? Има съобщение на прокуратурата. Пръст с камерата. Защо? Ми няма какво да ви кажа, защото нищо ми не е повдигнато и няма как да отговарям на този въпрос. Вчера разследващ полицай от СДВР е призовал доктор Бенчев да се яви за предявяване на обвинение. Разпитането на аферата започва след като лекарят е записан със скрита камера от подставен пациент, който срещу 110 лева получава документ за първа доза на ваксина, без тя реално да му е поставена. Коментирам, не съм продавал нищо и не ми повдигнато нищо. Ако обичате, напуснете. Колко струва един сертификат? Ми, идете и си купете, не знам. Вие сте заснет да продавате, не съм аз. Аз съм продавал нищо. А това, което е заснето, какво е? Вие напоснете, ако обичате, не ме занимайте с неща, за които нищо не знам. И... Защо се преместихте от другото ДКЦ в това? Веднага след като беше направен анализ запис. Ами, нали трябва да работя? На доктор Бенчев е определена мярка за неотклонение парична гаранция в размер на 2000 лева. Ако се докаже, че е виновен, той може да получи наказание затвор до 2 години или пробация.
И друг проблем. Снимки на медици се използват във фалшиви новини срещу ваксините. Медицинска сестра от Севлиево, например, стана жертва на подобна измама и разбра от медиите, че статията се разпространява в социалните мрежи. Проверка на екипа ни установи и други подобни случаи. Консистенцията в спринцовките ми разяде кожата. Кой знае какво инжектират. Това пише сестра Петкова, пожелала анонимност до сайта Народна воля. Според сигнала, само няколко капки от препарата на Moderna и Pfizer предизвикали отток на цялата й ръка, а призивът е статията да се споделя, за да знаят хората. На снимката обаче не е сестра Петкова, а Елисавета Колева, която работи като старша медицинска сестра в хирургията на болницата в Севлиево. Наглост, голяма наглост е за мен това. Как може такова нещо? Медицинската сестра разбира от екипа ни, че подобна фалшива статия се разпространява свободно в интернет, използвайки професионалния авторитет. Елисавета споделя, че снимката е направена преди 6 години по време на акредитацията на болницата и не е давала интервюта. Извадено от сайта на болницата. Нито съм виждала някой, аз не съм вакцинирана, нямам нищо, защото съм преболедувала. Подобни примери не са рядко с мрежата. Пост във Фейсбук от името на лекарка от Велико Търново, например, предупреждава за топчета по врата след вакцинация, които засягат щитовидната жлеза. Вчера имаше 60 човека в болницата с такива топчета по шията след втората доза. Растат бързо и хората умират. Премахват ги оперативно заедно с щитовидната жлеза. Слухове, компромати, фалшиви новини и снимки. В морето от информация днес истината става все по-трудно различима. Често към този коктейл от полуистини се добавя и много емоция, която трябва да насочи страховете ни в определена посока. Според психолога Полина Василева, страхът може да ни парализира психически. Да, когато сме в състояние на парализа и колапс, ние сме склонни да вярваме на всякакви невероятни неща, които ни биват поднасени, за да се успокоим. Така действа страха, изкривява нашата представа за реалността. Липсата на факти, научни изследвания или официална позиция до голяма степен очертават профила на така наречените фалшиви новини. Обикновено целта е емоционална провокация. Липсата на ясна комуникация винаги води до загуба на доверие. И всъщност наистина имаме загуба на доверие от страна на хората към легитимни източници на информация. И това нещо вече е много трудно обратимо. Тогава, когато сме обезверени от авторитетите, ние търсим нещо, което е в противоречие на това, което те ни убеждават. И разбира се, най-удобните неща, в които да вярваме, се явяват тези фалшиви теории, конспирации. Информационният вакуум и липсата на лидери на мнение според учените са водещ фактор съдържанието във Фейсбук да се превърне в основен източник на информация. Личните лекари са ключова точка на контакт с пациентите. Личните лекари са така наречените лидери на мнение, ако говорим в областта на теория на масовата комуникация, когато говорим за здравеопазване. Не само в България, това е в много страни. Още в началото на пандемията и после с въвеждането на ваксините трябваше активно да се комуникира с тези хора, защото до ден днешен множество лични лекари продължават да се притесняват да препоръчат имунизацията, например. Проучвания, направени до момента, показват, че 80% от европейците са били жертва на фалшиви новини. Лъжата винаги е по-бърза от истината. Да, и най-лошото е, че част от тези фалшиви новини се превръщат и в част от предизборни кампании. Към Афганистан сега, където нищетата и гладът родиха чудовищен бум на продажби на малки деца. Цената на малка булка варира от 500 до 10 000 долара. Според данни на УНИЦЕФ, 15% от момичетата в Афганистан са омъжвани на сила преди да навършат 16 години. Биляна Бонева за търговията с деца там. Ашо, на 8 години, продадена от семейството си за 3000 долара на 23 годишен мъж. Фаристе, на 6 години, омъжена срещу 3500 долара. Шукрия, няма година и половина, но и тя е продадена за 2800 долара. Продажбата на деца от векове се практикува в Афганистан. Но не заради спазването на традициите, а за да оцелеят, родителите вече се разделят с децата си. Ашо е на 8 години, но я продадох, защото умираме от глад. Такава е реалността в бежанския лагер в северозападния афганистански град Калай и Нау. С подобна съдба обаче са хиляди момичета в Афганистан. Заради сушата в страната все повече хора са изправени пред гладна смърт.
Продадох двете си дъщери. Едната на 6, другата на 9. Направих го заради глада. Правилата за продажбите на деца са точни и ясни. И никой в Калайнау не ги нарушава. Семейството на момичето получава половината от цената при сключването на сделката. Останалата част се дава при отвеждането на детето. Продадох дъщеря си за 500 долара. Мъжът и вече ми даде 280, ще му я дам, когато плати и останалите пари. За 8-годишната Ашо това са последните дни с семейството й. И последните игри в лагера. Съпругът ти скоро ще дойде, за да я отведе. Ще живее някъде край границата с Иран. Родителите й не знаят дали скоро ще я видят. Единствено се молят тя да живее по-добре от тях. Мащабна акция на Европол срещу така наречения Darknet завърши с 150 арестувани, сред които и един българин. Операцията на Европол е била насочена срещу тъмната мрежа. Това е скрита част от интернет, където се осъществявала търговия на оръжия, наркотици и други забранени стоки. Конфискувани са близо 27 милиона евро, виртуална валута, огнестрелни оръжия и над 230 кг наркотици. Най-много задържани има от Съединените щати, 65. Арести има и в Германия, Нидерландия, Великобритания и Италия. А у нас най-сетне Верасу е освободен от скалите край Камен бряг и плава във Варненския залив. Морската криза продължила 36 дни, приключи след 10-часова операция по изтеглянето на повредения плавателен съд до кораборемонтния завод във Варна. Разходите по разтоварване и по изтегляне ще бъдат възстановени от застрахователя. 36 дни след инцидента край Камен бряг, Верасу вече е на кея в кораборемонтния завод във Варна. В следобедните часове вчера втечненият азотен тор на кораба беше изцяло разтоварен. Първият влекач пристигна в 12 часа. 10 часа по-късно дойде и основният. 16 минути след полунощ влекачът Кастор изведе кораба от плечините и започна провлачването му до Варна. Операцията се проведе по предварително изготвен план. Участниците в нея се надпреварваха с времето, тъй като тази вечер се очаква засилване на вятъра и вълнението на морето. Успяхме на първо място да спасим екипажа. Успяхме да запазим човешкия живот при една много сложна операция, при едни много тежки атмосферни условия. Успяхме и да освободим товара от кораба и да опазим както околната среда, така и здравето на хората, така и техния поминък. Всичките тези хора бяха в екип невероятно и без тях нямаше как да се справим. Верасу акостира на кея в кораборемонтния завод около 12 часа днес, а разследването на инцидента продължава. Според министъра на транспорта, с действията си корабособственикът е искал да потопи кораба. Ако той и застрахователната компания не покрият разходите за спасителната операция на Верасу, страната ни ще заведе съдебни искове. Собственика, както виждате, ще бъде държавата. Корабът ще бъде укрепен. Ремонтиране е силно казано, но ще бъде приведен в нормално състояние. За да няма подобни инциденти, е необходимо плавателните пътища да минават по-далече от брега ни, подчерта министър Алексиев. Той каза още, че България е единствената европейска морска държава, която няма спасителен кораб, подготвен екипаж и готовност за подобни операции. Министър Алексиев припомни, че миналата година единственият спасителен кораб Перун е бил нарязан за скрап. Сега към една тема с продължение и най-после положителна развръзка. Едва след намесата на БНТ и репортажът, който излъчихме, жена, която два пъти се оказва длъжник на Топлофикация София, без при това никога да е живяла в столицата или пък да притежава имот в града, най-сетне ще получи обратно парите си, а запорът върху банковата и сметка вече е вдигнат. Вижте. Както вече ви разказахме, в рамките на 6 години Цанка Димитрова от Русе два пъти се оказва длъжница на Топлофикация София, без никога да е живяла или да има имот в столицата. А сумата, която дължи на Топлофикация София след запора на съдия-изпълнителя е 9350 лева. Част от парите междувременно са изтеглени от сметката й. Изведнъж казусът на Цанка Димитрова неочаквано започна да се разплита, след като се превърна в новина в посвета и у нас. В понеделник сутринта Чеси да се свържи с моите представители и да искат банковата ми сметка, за да ми преведат обратно парите, които са взети неправомерно. Така че аз много благодаря на Българска национална телевизия, че се отзовахте толкова светкавично. Не знам какво бихме правили в ситуации такива, ако не са медиите.
Частният съдебен изпълнител е съобщил на Цанка Димитрова, че вече е подадена молба за прекратяване на делото, а Топлофикация София отново чрез БНТ и поднесе извинения. Но тя продължава да се пита. Все още нямам никакъв отговор на моите жалби. Добре, грешката е изправена, обаче личните ми данни все още продължавам да се чудя как са попаднали там в тяхната база данни. Тия хора трябва да си платят еквивалент на грешката. Цанка Димитрова казва, че след репортажа е получила подкрепата на много познати и непознати. И това й дава куража да продължи да си търси правата. Да, и остава въпросът, защо трябва да бъде излъчен репортаж, за да може частния съдебен изпълнител и институциите да свършат това, което е трябвало да свършат преди 6 години. Към друга тема сега. Ново поколение оръжеен купол, който може да бъде интегриран в бъдещите нови бронирани машини на българската пехота, представи днес от нас белгийска отбранителна фирма. От компанията са готови да изнесат част от производството си у нас, като се кооперират с местни оръжейни компании. Корпус от заварен балистичен алуминий и 30-мм електронно стабилизирано оръдие, 7,62-мм картечница, система за противоракетна защита, реактивна противотанкова система, димни гранати, лазерен далекомер са само част от иновациите в новия боен купол 1030 на белгийската компания. Вярваме, че монтажа на куполите може да се прави тук. Някои от частите също да се произвеждат от българската индустрия. Планираме цялата поддръжка на бойните машини по време на жизнения им цикъл да се прави тук. Българската индустрия е много голяма част от нашия ангажимент. Едно от големите предимства е възможността за вертикално движение на оръдейната система до 70 градуса, което позволява поразяването на безпилотни летателни средства. Аз вярвам, че това е най-доброто решение за българската армия. Аз съм бивш войник. Аз вярвам, че всеки трябва да се постави в ролята на войник. Ние сме произвели и предали на въоръжение над 600 купола от този вид, поради което той вече е много доказан и утвърден като бойна система с отворена архитектура за интеграция на нови технологии и системи. 1,5 млрд. Одобри преди 5 години Народното събрание за закупуването на 150 нови бронирани машини за пехотата. След като през февруари процедурата бе спряна заради надхвърляне на финансовите параметри от допуснатите до финала фирми, сега се очаква да бъде рестартирана. Новите антиковид мерки наложиха, знаете, и нов режим за влизане на обществени места, както и в залите, където се провеждат концерти и спектакли. Наш екип провери каква е ситуацията в най-голямата у нас зала Арена Армеец на концерта на Любо Киров тази вечер. Нови правила и още доза търпение. За да видят своя любимец, зрителите трябваше да представят зелен сертификат за вакцинация, прекаран коронавирус или отрицателен тест. До голяма степен разбирам тия рестрикции. Разумно е, може би, хората да се опитват да ограничат по някакъв начин заразата, доколкото я има. Вие сте с сертификата, възприемате ли това, че трябва да има всеки, който влезе, да има някакъв документ? В дадената ситуация, да. Мисля, че е така редно. За да има концерт и радваме се, че има. Имаме нужда всички. Не ни притеснява факта, че трябва да си направим тестове. Каквото е необходимо, спазваме противоепидемичните мерки, така че за да слушаме любимия ни изпълнител, ще си правим тестове. За улеснение на тези, които нямат зелен сертификат, още в 17 часа бяха отворени 12 пункта за бързи тестове. Средно по 3 минути се отделя за една проба. Образуваха се опашки и на входовете, но без напрежение. И ако през деня светлината помага за бързата проверка, сега по-слабото осветление малко забавя процеса. Но недоволство няма. Търпение и спокойствие в името на дългоочаквания концерт. Сега поглед към небето. Астрономи откриха първата екзопланета извън Млечния път. Тя се намира на 28 милиона светлинни години от нашата галактика. Новооткритата планета е с размерите на Сатурн и е разположена в галактиката М51, която е наричана още водовъртежа. До сега има открити около 5000 екзопланети, както се наричат планетите извън Слънчевата система, но всички те са част от Млечния път. И така, с тази космическа новина се разделяме. Спокойна нощ!